Fuck. Ладно, удан шанс. О, матч будешь ваншотнут. О! Бада ку уцелешь так кука. Мола, фану гуце. Тегаво, тегаво. На, не мога убиеш. О! О, бале, това го му беше сега, че го почва, викам. Фау. Да, значи нямам мана, брат, ти добре ли си? Хук ми! Хук ти! Бате, няма шанс! Дай, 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 дай! Сега е момента! Бате, но... Няма шанс! Няма шанс! Бате, кой каза, че... Кой каза, че Райза ста... Това е комото! С това е комо стигаме чаленджера! С това комо стигаме чаленджера! Макс, ме трябва да кажем лигата. EQ, EQ... EQ, EQ... EQ, EQ... EQ... EQW, EQ... Това мисля, че е първият рейс пентакил в света. Рекорден in history, бъде. Това трябва да го пишеш в прайзмейн бата и да го тъй донеш. EQ, EQ...